Екипът на предаването "Приказки от Делника" гостува в село Хайредин, където възпитаниците на Средно общообразователно училище "Васил Воденичарски" финализираха проекта "Заедно учим, заедно творим, заедно пътешестваме в родината". Партньори по проекта са Основно училище "Горан Червеняшки", село Михайлово, Сдружение Театър "Цвете", град София, Сдружение "Нов път", село Хайредин. В продължение на 12 месеца участниците по проекта са работили в 9 дейности. Целта на проекта е да подпомогне образователната интеграция на децата и учениците от ромската общност в община Хайредин чрез подобряване на условията за равен достъп до образование и обучение, засилване мотивацията за участие в образователния процес, допълнителни занимания с деца и ученици, за които българският език не е майчин. Специфичната цел на проекта е разработване и реализиране на модел за образователна интеграция на деца от малцинствените етнически групи в Средно общообразователно училище "Васил Воденичарски" и Основно училище "Горан Червеняшки". Целевата група на проекта са 120 ученици от ромски произход, от които 75 са застрашени от отпадане от училище, 40 родители роми, 30 учители. В дейността на проекта са участвали общо 296 лица, от които 218 от целевите групи. В края на проекта общо са участвали 263 души, като 199 от тях са от целевите групи. Учениците в края на проекта са 181, като целевите групи са 117. Дейностите, свързани с повишаване на образователните интеграции, са дейност 1, група за допълнителни занятия по български език и литература в гимназиален етап, в която са включени 15 ученици, 12 от тях са от целевите групи и 3 са от българския етнос. Те повишиха успеваемостта, подобриха посещаемостта си в училище и смятам, че това е допринесло за постигането на целите на проекта. В дейност 3 занятията са допълнителни по български език и литература в начален и прогимназиален етап, като съответно има 2 групи в СОУ "Васил Воденичарски" и 2 групи в Основно училище "Горан Червеняшки". Общо 60 деца са включени в тези 4 групи по дейност 3. Дейност 4 е допълнителни занятия по математика в начален и прогимназиален етап, където също има 4 групи, също с 60 деца. Всяка група ни е от 15 ученици. Така че много деца се занимаваха допълнително и основното в техните индивидуални планове беше да се открият техните специфични проблеми. В началото на дейностите... Може малко по-късно. В началото на дейностите бяха диагностирани техните проблеми специфични, като с всяко дете ръководителите работиха по 3 часа индивидуално, изготвиха им индивидуални програми и след това групово развиваха целите, които са поставени в тези индивидуални програми. В началото и в края има диагностициране на резултатите на децата. И другите интересни дейности са дейност 6, ученически форум театър, които са приготвили и представили 2 завършени представления, които са форум театър и показват социалните проблеми, такива каквито ги виждат децата. Също днешното представление е съвременна интерпретация на приказката "Пепеляшка", но докато децата работиха, при тях беше толкова весело и толкова забавно. Те показаха своята индивидуалност, успяха да я разкрият под умелото методическо ръководство на 2 учителки, които партньора Театър "Цвете" определи за наши ръководители и съм сигурна, че всички деца много са обогатени в резултат на тази дейност. Тази дейност ще продължи чрез дейността на 2 учителки, които се обучаваха през цялото време и се учиха да работят с деца по методите на възпитанието чрез театър. Дейност 8 по нашия проект е работа с обучение на учители, като тук бяхме предвидели 3 двудневни обучения на начални учители. Първият лектор, с който започнахме по начален етап, беше госпожа Пламенка Ангелова, която е от регионалния инспекторат и стартираха толкова добре
обучение, че нашите учители показаха добра подготовка за тази учебна година. Стартирахме с едно, последното беше от тях непосредствено преди началото на учебната година, така че те бяха методически обогатени и работата с децата наистина тръгна по-леко през тази учебна година. Тази учебна година беше много важна за нас. Тя е втората година на оптимизация на училищната мрежа и мисля, че тези обучения на учителите много ни помогнаха да сплотим учениковите колективи. Докато миналата година беше първа оптимизацията и беше много трудно да сплотим децата. Те идват от различни училища, техните учители идват от различни училища. Докато формирахме учениковите колективи и учителските колективи, просто наистина беше много трудно, но тези обучения на учители някак си се съвпадна по проекта, страшно много ни помогнаха и ние много сме благодарни, че можа да се осъществи такъв проект в нашето училище и да участват учителите от двете училища. Общо 34 учители са обучени по проекта по различни теми. И дейността работа с родители, дейност 9 от проекта, както си я казваме. По нея през цялото време на трудови договори в двете училища работиха образователни медиатори, като имаше случаи и за смяна на образователния медиатор. Даже първата медиаторка на основно училище Горан Червеняшки вече има бебе, така че и такава придобивка имаме в проекта. И те успяха да приобщат родителите към проблемите на училищата. Подобри се посещаемостта на училищата. Даже имахме проверки от регионалния инспекторат и в един от последните часове имахме посещение, като се видя резултата. Нашите деца са вътре в училище и си учат уроците. По-добре или по-лошо, но въпреки това те са тук и това е една изпълнена цел на проекта. И другите дейности са ни информация и публичност, като това събитие по дейност 10 информация и публичност и е съответно за края на проекта. Както виждате, ние сме представили чудесни резултати, поне за мен са чудесни, защото знам какъв труд се крие зад тази една година усилени дейности, но наистина резултатите са на лице, нашите деца са щастливи и доволни, като участваха в тези дейности. Също така бих искала да кажа, че дейност 7 дни беше зелено училище. В нея го заведохме 80 деца на море. Представяте ли си 80 деца на море? Просто беше за нас изпитание, за тях приключения. Като отделно имаше зелено училище за ученическия форум театър. Там пък бяха 16 ученици, 2 учители ръководители и 2 театрали, които там също участваха в един форум, който не беше много официален, но въпреки това успяха да се срещнат и с други състави там, така че и това ги обогати. И изобщо проектът приключи за мен успешно. Децата са обогатени, щастливи и доволни, ние сме изморени, но въпреки това ще приключим проекта с удовлетворение за добре свършена работа. Тъй като видях, че много ви хареса изпълнението ми с Лариса, ще продължим с още една песен. Цигански табор с песни и танци живее, пеят красавици, кръща се музика лее. Ела и чуй нашата песен, що гали душата, чувства любовни събужда отново в сърцата. И отново Лариса и Димитрий.
Видяхте част от красотата на ромския фолклор. Нека сега се пренесем в света на българския фолклор, в неговото богатство, многообразие и колорит. Това е втората част на концерта, така че продължаваме и искате още. Добър ден, моя равнина! Равна като жалба на кавал, силна като клетва на жена, древна като аспарухов вал. Милен Тодоров ще изпълни песента «Младо момче». Thank you.
от своя хляб, ако си дал на скитника дори изкрица огън от своя огън, ако си дал на чуждите живот от себе си, не си живял на празно. Песните «Малка мома двори мела» и «Уронни дядо в ливаде»